земя на земеделци и скотовъди, районът между Гоце Делчев и Охиро, от двете страни на българо-гръцката граница, пази в себе си важни за поколения европейци спомени. Историята на Втората световна война е оставила свой дълбок отпечатък върху съдбите на хората в този край. Макар днес малко позабравена, тази територия поразява с разнообразната си природа и историческо наследство. Основният трансграничен туристически маршрут е дълъг 185 км и започва от курортната местност Попови ливади по южната част на Пирин планина, през град Гоце Делчев, по поречието на река Места, по граничните села в планините Славянка и Стъргач. По маршрута може да се стигне до съседна Гърция, района на езерата Левкогия и Потами, долното поречие на река Нестос, двата архитектурни резервата Пагонери и Перитори, Боздак планина, Елеската котловина с интерактивния военен музей Лисе бункер край Охиро. Маршрутът в България преминава през пограничните села на Хаджи Димовска община – Парил, Мусомище, Тешово и Гайтаниново. Планината Славянка е най-южната планина в България, известна до 1955 година под названието Али Бутуш. Разположена непосредствено на юг от Пирин, по билото й минава границата ни с Гърция. Славянка се простира посока североизток и югозапад и е дълга около 20 км. В североизточната част на планината Славянка се намира природен резерват Али Бутуш на площ от 1628 хектара. Той е един от 17-те биосферни резервата в България по програмата на ЮНЕСКО. Тук могат да се видят растителни видове, характерни за Средиземноморието, както и такива типични за Централна Европа. Тук се намира най-голямото находище на черна мура, като някои дървета във високите части са на възраст над 400 години. Хижа Славянка е разположена на 1040 метра надморска височина на около 3 км западно от село Парил. Хижата е водоснабдена и електрифицирана. В миналото е била гранична застава. Хижа Славянка е удобно място за отсядане при преходи между западните и източните райони на Али Бутуш и ключово място за достъп до южния дял на Пирин. Хижата е комплекс от две сгради с общ капацитет 66 места. Масивната двуетажна сграда е с капацитет 20 легла, в стаи с по 2 и 3 легла с самостоятелни санитарни възли и локално отопление. На всеки етаж има оборудвана заседателна зала с по 2 компютъра. Сградата е идеален обучителен център. Попови ливади или Папас Чаир е седловина между Среден и Южен Пирин, чиято най-висока точка се намира на височина 1430 метра. Дълга е 1,5 км и широка половин километър. Първите заселници в местността Попови ливади са влашки овчари, които създават малко селище, което към 1900 година наброява 294 жители власи. От него е останала само полуразрушена църква в източния край. През 2003 година, по повод 100 годишнината от Илинденско-Преображенското въстание, е открит паметник на Гоце Делчев. Автор на паметника е скулпторът Крум Дерменджиев. Всяка година в местността се провежда традиционен събор. В непосредствена близост до паметника на Гоце Делчев е построен нов туристически информационен център. Реконструираният храм Свети Петър и Павел ще се превърне в атракция за курортния комплекс Попови ливади и средище за християните в региона.
селата по южните склонове на Пирин, запазените стари къщи са удивително различни в архитектурно отношение в сравнение с родопските. Старите възрожденски къщи в пограничните села са напълно непознати. Те имат интересна архитектура, която следва хоризонталите на терена. Къщите са високи, с различни по големина еркери. Приземията образуват вътрешен двор. Помещенията са разположени в дъното на дълъг чердак с пещи, миялници, кьошкове, дървени стенни шкафове. В Парил се намира една от най-старите къщи в района, около която е възникнало селото. Според различни версии на местните хора, възрастта й е от 300 до 500 години. В Мусомище 15 къщи са обявени за паметници на културата. Сред паметниците на културата с национално значение е и историческия и етнографски музей в Гоце Делчев. Стара барокова сграда от 1877 година, считана за единствена в областта от този стил в своята пищна лицева фасада, богато украсена с гипсови орнаменти. Изложените в него експозиции отразяват развитието на занаятите в района в края на 18 и началото на 19 век. Музеят има една от най-богатите етнографски колекции в България. В Гоце Делчев е едно от най-величествените дървета в Пирин – бейчинар. Обиколката на дънера в основата му е над 10 метра, а височината му е около 20-25 метра. Специалистите определят възрастта му на близо 500 години. Климатът в района е основно преходно-средиземноморски. Със специфични условия се отличават местността Попови ливади в Пирин и високите части на планината Фалакро в Гърция. Средната годишна температура е 11,3 градуса по Целзий. Около 150 са дните през годината, подходящи за туризъм. В землищата на Хаджидимово и Копривлен има извори със студена минерална вода, а при Мусомище – термален карстов извор. Минералните извори в местността Топлика са около 10 на брой. Температурата на водата е постоянно 22 градуса и не замръзва дори през най-студените зимни дни. Маршрутът в гръцката част е 13 км. По пътят се забелязват остатъци от металните гранични ограждения. Първото село по маршрута е граничното село Ексохи, известно под името Възмен. Катон Еврокопи е административен център на района. До края на Междусъюзническата война е бил в пределите на България и се наричал Зърнево. Къса главна улица с таверни, магазини, кафетерии и хотел преминава през центъра на селото. Забележителна е църквата Свети Димитър с нейната внушителна камбанария. Сред иконите на иконостаса, вероятно творение на известния иконописец Георгиус през 1870 година, се отличава иконата на Свети Димитър. Високите камбанарии на църквите в района са характерен елемент на пейзажа. Техните врати са отворени постоянно. Религиозните общности са изключително живи, с богата история и запазени възрожденски традиции. Църквата на Свети Николай е украсена отвън с тухлени кръстове и впечатляваща камбанария от 1911 година.
изоставеното село Акрино на 22 км от Неврокопи, в близост до българската граница, се намира старата църква Свети Архангел Михаил, построена през 1848 година. Стенописите в църквата са от 1866 година. На празника на архангелите, 8 ноември, тук се стичат много вярващи българи и гърци. Водеща тема в обиколката на този район са съхранените факти от историята на Втората световна война. Особен интерес представлява интерактивния музей в Охиро, създаден в памет на загиналите по време на военните действия при немската офанзива за превземане на линията Метаксас. Мемориалният комплекс се издига на едноименен хълм. Ясно се виждат остатъци от метални военни съоръжения и укрепителни части. В тунелите и подземните проходи на хълма Охиро са се укривали 3000 гръцки войници. Тридневните артилерийски и самолетни атаки срещу тях не са успели да сломят тяхната самоотверженост. Укрепителната крепост Лисе Бункер е била превзета, след като части от 12-та немска армия са заобиколили хълма и са я атакували в гръб. В края на 1940 година обстановката на Балканите става все по-напрегната. Гърция месеци наред оказва упорита съпротива на италианските дивизии в Албания. Това е могло да доведе до дебаркирането на значително по-големи английски или колониални съединения в Гърция и осъществяване на Втори Балкански фронт. На 13 декември 1940 година Хитлер утвърждава операция Марита за нападение на Гърция с цел да подпомогне италианската инвазия, започнала на 28 октомври 1940 година. Тази дата е национален празник на Гърция, известен като Охи, не на окупацията от италианците. Това са вече минали 68 години от както е завършила войната. Тогава съм бил на 22, сега съм на 90 и всичко не се помни. България взе участие от месец октомври 1944 година до 9 май 1945 година, когато бе капитулацията на Германия. Войната бе жестока, страшна. Армията на маршал Паулус, която водеше боевете в Източния фронт, армията на маршал Ромел, която действаше в Африка, и армията на фелдмаршал Лис, която бе на Балканите, претърпяха пълен провал. Ние бяхме първия набор, който постъпи на 15 септември 1941 година. Да. Тогава дойдоха вече, както и Ангел спомена, дойдоха германци тук, в полката се въртяха разни щайри, темти подобни такова. И ние ги гледахме, се чудихме, че млади момчета може да управляват тия коли, а па ние бяхме фактически
Нищо. Септември месец дойде заповед да не изтеглят. И каза, че изтегляме в посока Петрич. И постепенно вече лека по лека стигнаме в Порна, Серес, устояваме няколко дена там. След се придвижи горе към Димир Хисар и от Димир Хисар стигнаме до Кулата. И от Кулата в Печките села вече там, Шербаново, други села имаше, полкът се настъди и чакаме сега заповед такова. И разбира се, дойде заповедта, товариха нас на колите и да изсипна точно пред Струмица. И пред Струмица вече ни обявяват, че ние отиваме да смениме на връх Голаш на Струмица 59-ти полк, Ябълски полк, наш полк. И по едно време вече чуваме, че се шуми по царите, обаче човек не може да видиш. А те автомати с оптически мельници. От наша рота убиха едно момче, което беше носеше картечи за Бренка, тогава тия немски картечи, или картечи са. Много хубаво момче, симпатично такова. Чукна хуги на место с Майер. След това звънне по офицер. Обаче до там беше. Отихнаха. Той се замина вече и по едно време гледаме ракети. Пускат се ракети в така... Той собствено Ротикови забеляза и каза, пуска ракети и той вече има познание. И ме вика мене, казва, Киро, казва, предавай веднага, казва, и се изтегли такава дълбочина. И ако евентуално се бяхме изтегли, те ще да окръжат и ще да предат всички това. Казвам се Иван Тодоров Котинов, роден на 7 ноември 1919 година в град Гоце Делчев. Моето участие в войните започва на 1 февруари 1940 година, когато бях призован да служа редовната си служба в град Разлог в 4-то товарно-артилерийско отделение. В края на ноември 1940 година мобилизира една от батареите, в която бехме изпратили и част от Среднощния азот, мобилизира в Дупница и заминахме за малко градище Свиленградско. Когато стигнахме с влака на Любимец и стигнахме някъде през нощта към 11-12 часа, в тъмно предупредиха, че в тъмно трябва да се придвижиме до малко градище селото, където се взе. И първото село, през което минахме Лозенец, ми направи впечатление, че хората чувстват вече, че война някъде има. Докато ние бехме в Разлог, това не го чувствахме. Германците минаваха през Разлог, виждахме как преминават моторизирани с големи тяги и така нататък. Но тук видях само тогава, когато се наложи да дойда на едно погребение на Войчовец за 2 дена, видях действително обстановката, че е много напрегната. Да. Училищните дворове бяха припълнени с оръдия, с техника и прочее, така нататък. Тук се говореше, нали, че Метаксас линията немците ще я вземат, ще я превземат за 24 часа. Такова беше настроението на тукашното население. Така поне го чувствахме. Да. За един ден това не мога да го глася. В края на месец, в началото по правото на месец май 1941 година, наново мобилизира батареята, в която
в Дупница, в която ние беше вече, там е 4-11 артилерийско отделение и заминахме за Беломорието. През Кърджали, Момчиловград, стигнахме на 2 дена, нощувахме на Метаксас, нарочно да я разузнаем, да ги разгледаме, не да ги разузнаем. Направи ни впечатление, че това съоръжение само с виждане можеше да човек да придобие представа. Само от към гръцка страна, от към Гюмуржина насам, шосето върви асфалтирано, влиза вътре в бункера, може да мине товарен камион, влиза вътре. Там има разклонение, едно налево, друго надесно, тръго напред и така нататък. Приказките, които слушахме, разбира се, от нашите командири, офицери, които са слушали раззнаването, как се е водила битката там, само един ден, нали, с голямо артилерийски такива боеве, са ги разстроили. Гръцката армия, която е била там, така е напуснала, организирана, отстъпила и изоставила всичко. Складовете бяха пълни с хляб, с провизии и прочее и така нататък. В големи такива дошкви хляба умесен, изкипел, не е опечен. Значи това показва, че действително са избягат да пуснат дезерти. Говореше се, че германски войници с мотори са преминали преди даже още да се оттеглят и са навлезнали в Георжина и там са изненадали населението, че германци вече има в Гърция. Да. В нашата част, когато стигнахме в околниците на Георжина, вънка пренощувахме, предупредиха на сутринта да се обръснеме, да се очистиме, защото ще минем церемонал през центъра на Георжина, на път за към Ксанти и музика ще свири, ще минем церемонален марш, за да направим добро впечатление на гръцкото население. Музиката свиреше, ние марширувахме, минахме, обаче за съжаление не можахме да видим от гръцкото население някой да излезе. На 4 март 1941 година град Гоце Делчев става свидетел на голямо събитие – посрещане и парад на немските войски, приет лично от фелдмаршал фон Лист и неговия генерален щаб, настанен в сградата на Неврокопската митрополия. На 6 април в 5:45 сутринта започват военните действия. 12-та немска армия при поддръжката на 4-ти немски въздушен флот навлизат в Гърция в 3 направления – Кулата Солун, Неврокоп Кавала и Гюмурджина Дедеагач. Съпротивата на гърците при линия Метаксас продължава няколко дни, въпреки че на 9 април 1941 година пада Солун, а на 27 април 1941 година и Атина. Отбранителната линия Метаксас носи името на генерал Йоанис Метаксас, който е министър-председател на Гърция от 1936 до 1941 година. Нейното изграждане започва през 1936 година с помощта на английски специалисти. Тази линия е сравнявана с линията Мажино във Франция.
Основната задача на линията Метаксас е да забави евентуално нашествие от север от страна на България. Главната и най-тежко подсигурена част от линията е била от устието на река Места при Катон Еврокопи до планината Беласица. В зоната около Места са разположени 300 бункера, обекти от постоянен и полеви тип. Неврокопския отсек бил широк около 40 км, включващ укрепления и позиции от полеви тип, предназначени да затварят пътя между Гоце Делчев и Серес Солун и Драма Кавала. Основен проблем при започване на военните действия е, че германските части не могат да открият умело замаскираните огневи точки в пресечената местност и по тази причина щурмовите групи нямат възможност да се включат ефективно в овладяването на гръцките бункери. Всяка година на 6 април на хълма тържествено се отбелязва годишнина от военните атаки за превземане и унищожение на бункер Охиро като важно стратегическо укрепление от демаркационната линия. При офанзивата на немската армия срещу Гърция в района на Катон Еврокопи, двете страни дават много жертви. След капитулацията на Гърция, в края на април 1941 година, германското командване взема решение всички убити немски военни в направление Драма Кавала да бъдат погребани в градския гробищен парк на Неврокоп. От нашата община, Гоце Делчев, общини Хаджидимово, Гърмен и Сатовча, от малко повече от 300 ветерани, сега сме живи по-малко от 30 ветерани. От нашия район също има загинали в войната ветерани, които имената им са изписани на войнишкия паметник. Ние, живите ветерани, настояваме всички спорни въпроси между държавите да се решават по мирен начин и никога вече да няма войни. Нека войните да останат завинаги в историята.